Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Добро утро на 14 октомври. Вие сте с първата за ден емисия по света у нас. Аз съм Ангел Бончев. Над 61 000 деветокласници от цялата страна се явяват на изпит по природни науки днес и утре. Целта е теста да подпомогне по-доброто представяне на 15-годишните ученици на международното изследване ПИЗА, което до година, през април, ще бъде точно по природни науки. Това ще бъде и първият изпит у нас, който ще се проведе изцяло на електронни устройства. Задачите са с практическа насоченост и са в три основни области – биология и здравно образование, химия, опазване на околната среда и физика и астрономия. В трите области ще има до 10 въпроса, които са тип казуси. Тъй като деветокласниците са много, а устройствата по-малко, изпитът ще се проведе в два последователни дни. 12 дни преди предсрочните парламентарни избори на 27 октомври трябва да станат ясни съставите на секционните избирателни комисии извън страната. 710 са секциите в чужбина, като най-много са в Турция – 168 секции. На тези избори в Украина, Ливан, Израел, Иран секции няма да има. Днес трябва да се уточнят избирателните списъци, след като общинските администрации предават на ГРАО информация за подадените заявления за гласуване по настоящ адрес и да бъдат заличени списъците по постоянен адрес. От света атака с дронове на Хизбула в Северен Израел отне живота на 4 израелски войници и рани над 60. Късно с нощи отговорът на Хизбула дойде след израелски атаки в Южен Ливан и Бейрут в четвъртък, при които загинаха най-малко 22 души, ранените бяха близо 120. Това е втори удар по Израел в рамките на 2 дни. В събота дрон порази предградия на Тел-Авив, но без ранени. Новият удар дойде в рамките на същия ден, в който Съединените щати обявиха, че ще изпратят на Израел нова усъвършенствана система за противоракетна отбрана и ще разположат около 100 американски военнослужащи, които да я обслужват. От Пентагона заявиха, че целта е засилване на израелската отбрана след безпрецедентните атаки на Иран. При преброени малко на 60% от гласовете, социал-демократите в Литва имат 22% подкрепа. Вчера литовците гласуваха на парламентарни избори, които се предполагаше, че ще доведат до смяна на дясното правителство. Избирателната активност в страната е надхвърлила 52%. В отговор на всички прогнози, социал-демократическата партия, заедно с други по-малки ляво-центристски формации, има шансове да сформира правителство. Евентуалната смяна на властта доведе до много въпроси, но изглежда малко вероятна промяна във външната политика на Литва, която е член на НАТО и Европейския съюз. Въоръжен мъж е бил задържан близо с до митинг на Доналд Тръмп в щата Калифорния. В събота вечер мъжът е карал джип с фалшиви регистрационни номера и е носил със себе си оръжие, фалшиви паспорти и боеприпаси. По-късно задържаният е пуснат под гаранция от $5000. От прокуратурата уверяват, че бившият президент е в безопасност. Въпреки задържането, разследването продължава. В последните месеци имаше 2 опита за покушение на Тръмп, което доведе до по-засилени мерки за сигурност. Преди митинга си в Калифорния, кандидатът за президент беше в Пенсилвания, където преди няколко месеца снайперист стреля и го рани леко в ухото. А днес Православната църква почита паметта на света Параскева Петка Българска, една от най-почитаните светици у нас, на която са кръстени стотици храмове в страната от средата на 17 век. Нейните мощи почиват в румънския град Яш. А какво ще бъде времето през днешния празничен ден, ще разберем от Ева Кикерезова. Ще съм отново заедно с вас в 7. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.